добре дошли в нашия музей на живота. Специално за вас сме приготвили едно пътешествие за различни свята. Светът на децата и светът на възрастите. Има само едно правило, което всеки от вас трябва да спази, а именно да бъдем безучастни в събитията. Хайде, да стегнем коланите и да потегнем. Животът ни зове. В класната стая на 10-ти клас идва нова ученичка. Класът още от влизането и в класната стая започва да си подиграва слънечния вид. Тя е тъмнокожа, с очила и закръглена и е от ромски происход. Въпреки, че тя е учтива, мила и умна, всички я запоставят. Целият клас е от български происход. Тя е единствената ромка в класа. Ученици, нека приветстваме новата ми съученичка Ивелина. Добре дошла. Добре заварям. О, Боже, тя да не е ромка. Ха-ха, бедала. Уф, слышите с нас призвана. Приветствам, Дмитра и Украина. Ивелина, виж, тая има свободно място до Георги. Може да се видиш там. Не трябва да се делим по етнос, по цвят на кожата или по външен вид. Това, което вие направихте с вашата ученичка, беше доста неприемливо и обидно. Ако вие бяхте на нейното място, как щяхте да се почувствате? Ужасно, нали? Не оставяйте стереотипите да определят поведението ви към даден етнос или човек. Надявам се да се взели урока от тази ситуация. Думите на учителката предизвикаха чувство на виновност у нейните ученици. Веднага след нейното изказване, учениците започнаха да се извиняват на своята съученичка. И от този ден те станаха по-сплотен и единен клас. Защитаваш по-слабите и даваш гласност на темата за дискриминация в малцинствата. А сега ще се върнем назад във времето. В далечната 1905 година в европейската страна Финландия. Искаме равенство! Свобода! Гласност! И моето мнение има значение за бъдещето ни. Само дава правото на глас на жените. Тя също така предоставя на жените правото да се кандидатират за членове на парламента, което прави Финландия първата страна в света, която предприема подобна стъпка.